На къв се правиш ти, бе? Ох, тук. Спокойно, спокойно! Ей! Спокойно! Съседи, има сериозни проблеми за решаване. В блока е плъзнал опасен вирус. Опа! И не само всички сте болни. Чакай, бе, този... Кажи го, бе. Демирев, бе. Кажи се, бе. Демирев, бе. Дениров, виж какво ще ти кажа. Аз нямам никакви симптоми. Всичко ми е нормално. Айде, моля ти се. Ето за това вирусът е толкова страшен. Той премахва всички симптоми. Не е като другите шуполиви вирусчета. С симптоми и баба знае, нали така? А аз съм най-болен, защото хептепа нямам пък никакви симптоми, значи. Чакай, бе. Я като станах тая сутрин, и аз нямах симптоми, значи аз съм го фанал. Ужас! Амче аз по цял ден душа из блока, пък вирус не съм надушила. Амче противогази ще раздавате ли, бе, Демирев? Не. Ти така си добре. Амче ти не си зле. Извинете, аз живея в 16-ти апартамент и нямам тонус. Чакай бе, Демирев. Това вирус смъртоносен ли е така? За съжаление, да. Ето, например, кучето на Галабинов вече умря. Чакай бе, него го блъсна кола? Не е умрял от вирус? Така сметаш ти? И защо мислиш го е блъснала колата? Нали като е пресичало улицата, спрело е да кихне от вируса и тогава колата ръц отгоре, виж, го е смазала. Извинете, аз живея в 16-ти апартамент и нямам имунна система. Намери си, Виж го. Сега то Дениров ще ти обясни всичко от до. Сега, щом, значи, вируса е фанал така, всички, щом са болни, значи вируса го е докарала жената на Гечев, защото тя е ходещ вирус. Тя минава през всички апартаменти и ги тръшка на легло. Верно си е. Нейната мама ще влива, верно си. Ама ти няма да говориш така с жена ми. Няма да говориш така. Стоп! Демирев, значи се предава по въздушно-полов път. Тоя вирус навсякъде е заразено, пък само при мен и не е. Защо, бе, Демирев? Каква е тая работа, бе? Защото това е коварен летен вирус, самоковлира. Чакай, бе, Демирев, виж как така летен като октомври месец, бе? Как така летен, бе? Летен бил, айде, бе. Именно точно за това е коварен. Защото се е крил до сега, е чакал. Извинете, аз живея в 16-ти апартамент и нямам телесна температура. Съседи, няма време. Взем да съберем пари за вируса. Амче какво да му купим? Ще да се махне. Лечението става с радиация от плазмен телевизор 52 инчов. Сега струва 2300 лева, аз съм го сметнал това вече. Вече съм го и поръчал. За вас. Телевизор съм го поръчал за вас. Добре, ама къде ще седи този телевизор? У нас. Аз ще поема риска и ще го взема у нас. А и съм в средата на блока, така че може да се разпространява навсекъде радиацията равномерно излъчва. За вас го правя, за вас да облъчим този вирус, да го манем нашия блок. Извинете, аз живея в 16-ти апартамент и нямам кръвно налягане. Чакай, бе, Демирев, аз не мога да разбера. Защо винаги, значи, като събираме така пари, имам чувството, че само ти от тези пари се облагодетел... Облагодетелствуваш? Само ти, между другото. Прав си. Спасов, не бива да е така. Затова ще съберем по 10 лева и за Вуйчо ми. Чакай, бе, що за Вуйчите? Чакай, бе, Как за Вуйчите? Вуйчите Ще за събереш си за мен, левете чакай. ти още малко, бе. Лекар ли питам Вуйчо ти? Не, шлосере. Обаче е гледал всичките серии спешно отделение и доктор Хаус. Така че ще може за това по 10 лева. Поне по 10 лева трябва да му съберем. Аз живея в 16-ти апартамент и нямам пулс. Панталея, стига си е правил на болен. Айде, моля се, айде. Казах ви, вируса няма симптоми. Ти трепериш, немощен си, значи си здрав. Съседи, решено е. Значи събираме 3000 лева за телевизора, по 20 лева за Вуйчо и 200 за аналгин. Чакай бе. Демире, какъв е този аналгин толкова скъп, бе? Немски. Много е хубав. Много скъп, бе. Извинете. Да. Извинете. И тъй като Пантелеев е пътник, 16-ти апартамент се дава под наем. Айде, лекарош! Айде.
Значи апартамент е под найем.